Бързо тичаме към Деси Жаблянова. Да, да видим какви коктейли ще ни подготвят барманите, с които е тя в момента. Деси, към теб, здравей! Уважаеми зрители на канал 3, включваме се директно тук от едно столично заведение, където ще усетим лятото с най-хубавото нещо, разбира се, с коктейлите. Сега господин Славов ще ни представи едни уникални коктейли, сигурна съм в това, така че да започваме. Ами нека започнем с коктейла, който може би най-много се търси в Софийската лакобанита. Това е Батида Декова. Той се приготвя в блендер, като се слага, разбира се, лед, малко, светъл ром, златен ром и тъмен ром по 15 мл. Фреш лайм 10 мл. Предварително прясно изтискам лайма това. Да, предварително трябва да изтискам лайма, гранадин или сок, сироп от нар, 5 мл. Също така фреш от портокал, който съм се приготвил. Сега все пак сме на живо и трябва да сме точни във времето. Плод от ананас, който също съм си подготвил предварително. Всичко това се блендира. Освежаваш ли този коктейл? Ами освежаваш ли, да. Глава замайваш. Може би след третия вече глава замайваш. Подходящи ли са за деня, през деня да изпием един такъв следобедно? Ами да, като количество алкохол не е много, така че може да се пие и през деня. Стига да не се прекалява, естествено. Подготвил съм си чаша, която е типична за нашето заведение. И изглежда уникално, между другото. Изглежда уникално, сервира се с коктейлните ми сламки. Добре. Ми ще трябва някой да го дегустира, че, да. Случай, ще трябва да съм аз, само че да видя другата страна. Да рискува. И сега да видим. Давай. Уникален е. Но, уникален е наистина, благодаря. Следващият, който ще ни представите, пак ли ще е с алкохол? Аз тук, ако почна да опитвам всички... Ами да, надявам се до втория. Или до третия да не стигне времето. Следващия коктейл може би се продава най-често в лакобаните в Свети Влас. Това е средиземноморското ни мохито. То се прави с листа босилек. Босилек, как той се слага по принцип в някои ястия. Вече и в коктейлите. Но в коктейлите от доста време, знаете, Бърди Мери също се приготвя с доматен сок и така нататък. Мисля, че е едно доста атрактивно коктейлче, което се приготвя с анасонов ликьор, скинус. Прави се с лимон. Техниката на приготвяне е идентична с това на класическото мохито. С това изключение, нали, че слага натрошен лед и няма кафяв захар. И са на сон полезен за стомаха. Може би, да. И за стомаха, и за доброто настроение. Доброто настроение. Важно ли е да не смесваме коктейлите или можем да си правим микс един? По-скоро е важно да не прекаляваме смесването на много различни видове алкохол. Да речем като анасоновия ликьор и прямо джин, ром, водка, такива уиски. Малко-малко, но в един момент от микса ще ни дойде много. Се получава. Добавяме сега на самия ликьор. Разбъркваме с баровата лъжица, за да се получи хомогенна смесата. За лятото леда е много важен. Леда е много важен, да, охлажда. И добавя се вместо сода, както е класическото мохито.
Така, сервира се с усмивка. На здраве, не знам. Усмивка, нали? На здраве. Определено с толкова различни коктейли, след малко сигурно ще ми се завърти главата, колеги, но трябва да дегустираме от всичко по-малко. Това са рисковете на професията. Рисковете на професията, да. Може малко по-нестандартно. Но... доста е по-нестандартно, но пък бусилека въобще по никакъв начин не го свързвате, да, с някое ястие. Хора, които обичат анасон. Добре, имаме ли време за още? Надявам се, че имаме. Давайте тогава още един коктейл. Добре, нека да ми по канал това 3. С кубанито. Така. Това е също един доста приятен коктейл, летен. Съставките за него са светъл и тъмен ром. По 15 мл. Да правиш коктейли си изкуство, нали? Еми, да, това си е техника на смесване, мичен макс на различни алкохоли и общо взето си иска практика. Слагаме кокосов сироп. По-скоро е като мус. Сока на нас. Портокал. И малко лайм. Още един така хубаво, летен, разхлаждаш коктейл. Това най-много ще ви допадне. Задължително е. Шейкваме, за да хубаво леда да е, да е сух, за да не се разводнява самия коктейл. Да. Сервира се в чаша зомби. Зомби? Защо зомби? Зомби, така е, такова е името просто на чашата. Може би някак. Свързват с формата, ясно знам. Не ми прилича по-скоро, да съм. По-скоро, защото в този тип чаш се слага, се прави коктейла зомби, който е. Добре. И отново ананасче. Да, това не е декорацията, ананас. Декорираме с... коктейлни черешки. Коктейлни черешки. Аз предлагам да сложим и другия коктейл тук, така или иначе вече... ни. Трите. Ами, пак ще трябва да дегустирам. На здраве на всички купунджи. Ами, и този е много хубав. И първият е много хубав, и вторият е много хубав. Определено. На мен ми става тук доста весело, колеги, в това заведение, пиеки тези уникално вкусни летни коктейли. Малко по-късно отново ще се включим от тук, за да ви представим пък кои са най-актуалните политически коктейли за сезона. Така че бъдете с нас отново, а сега ние оставаме на коктейли, а вие в студиото към вас, колеги. Здраве! Стигна, има време, Деси, ще се върнем при теб. Благодарим ти за това включване, ако не, с понеделник. Всеки път ти завижда на това, момиче. Значи, дай ми на мен да правя живи връзки от ресторанти. И така, сега продължаваме на тема музика. Преплитаме го с това какво е да доглеждаш детето си сама. Всъщност, старен би изпълнителката Lady B вече е при нас, така че казваме здравей, добре дошла. Здравейте, добър вечер. Да. Всички казват вечер, не знам. Без 20 още, 6 без 20. Можем да кажем, след голямо затишие и медийна тишина, ох, така, си на линия, нали? След голямо затишие, ти се завърна. Да, но е така, факт да. Е, ти си отдавна на това си гледаш детето. Детето стана на 2 месеца и аз започнах да си работя. Бачкам си по клубовете, където си ме знаят, си ме викат, правя си купона, раздавам се за хората и си имам работа. В смисъл, това, че не съм в медийното пространство нон-стоп, не значи, че не работя професията, която по принцип ми е музикант, нали? Консерваторията поп и джаз пеене. Bachelor degree. You feel me? Не, че все едно Бионсе е до нас, искам да ти кажа. А как се справяш с майчинството? Кой ти помага за детенцето? Крис, да кажем. Крис, моя сладур, вече ще стане на една година, на 14 август. Ще правим парти. Майка ми много ми помага, всъщност главно двете го отглеждаме. Женската сила си е женска, смисъл майчинското, нали... бабата, пък майката... Пък и който си има внуци да си ги гледа, нали? Ох, да, така. Който си има деца да си ги гледа, така баща ми, нали? Тя много ми помага, наистина, защото аз, примерно, като си направя определените участия за месеца, аз не съм всеки ден на работа, нали, примерно, от сутрин до вечер, определените участия
И застъпваме, тя го гледа. Те са вечерно време, принципно. Ето сега, примерно, вчера имах, днес също имам, отсъствам. Утре газ към моя роден град. Да, и така. Трудно ли е? Как се справиш? Аз ще я питам, пък лесно ли е? Дали е лесно? Защото си мъж за това. Значи най-трудното нещо е. Много сте позитивни и ми предразполагате много приятно, за което thank you, смисъл благодаря, защото имах понякога път не мога да говоря с някои журналисти, които... Така че, еволът за вас. Изкарваш ли пари от това, с което се занимаваш? От това се издържам. Това си говорих с една колежка допреди малко. Казвам, аз издържам от пеене по клубове. Изцяло и само това. Викам, сигурно трябва да съм много добра. Викам, не знам, защото не ме дават редовно по телевизията. Нали? Лесно е, когато си нон-стоп в ефир, имаш клипове. Или се скрива, или... Ма, как ще съм се скрила? Мене ми е интерес, просто някакси Еми не, утихна. Просто аз не съм от връзкарите, които непрекъснато са набутани. Това е цялата истина. Нали? Не го казвам с злоба, го казвам... Само с Еми и до някъде доказване, нали, в годините. Има определени хора, които ги въртат, и определени хора, които не искат да ги въртат, но не съм се предала. Ще продължавам. След като не ме дават в момента, пък имам участие, представяш какво ще стане, като почнат да ме дават. Кажи ни за детенството, не ни каза, лесно, трудно, как се справяш, какво обичаш да правиш? Значи най-сложното беше първите месеци, когато не можех да се наспивам, когато беше стрес, как ще се справя, той е крехък, малък. Нали, трябва да внимаваш как го държиш, пък кърменето, през два часа те буди, пък трябва да го изкъпеш. Пак аз съм много притеснителна, емоционална и ме е страх, нали, да нещо да не остане. Да, ето го, това е с бабата. Съм изпратила разни видеа. Тук е още по-малък, между другото сега вече, тук е на 6-7 месеца, но имаме и по-пресни видеа, но това е много приятно тук. Той е много сладък. Нищо, че е мой. Тук е по-мъничек, да, тук сме още... А това е на Коледа, направихме го на малко джудженце. Как се забавлявате? Къде го водиш? Как прекарвате времето си заедно? Забавляваме се нон-стоп. Ето допреди малко съм била в един магазин. Толкова много играчки съм взела, че имам чувство, че вече няма място в къщата от играчки. Обаче всеки път си казвам, абе няма повече да му взимам. Mm-hmm. Защото те сега ще почнат да се сменят, нали? Трябва вече колички след известно време. И всеки път в този магазин влезнах, щях и нещо със себе си да си купувам. Повярвайте ми, нищо почти не си взех. Може би едно-две неща, всичко друго беше за него. Викам, какво нещо е майката, нали? Сега предупредиха ни да не питаме много за таткото, обаче няма как да го пропуснем този въпрос, защото си говорим за това, че си го гледаш сама и бабите помагат. Той сеща ли се за това, че си има детенце? Помага ли ти по някакъв начин? Наистина не иска да говоря за това, но не сме заедно. Разделени сме, да. Да. Ти го знаеш. Някой ти го е казал. Да. Предварително. И? Ами, не сме заедно за наше добро. Всеки би се сетил, че е така. Предвид факта, че казваш, аз си го гледам сама, помагат бабите. Много е лично това, наистина не искам да говоря. Няма да питаме. Ще стане неудобно. Пък сега толкова готино да правим. Да, обаче снимки много приятни, понеже споменахме, че Крис каза, приличаш на Бионсе. Да ги покажем как изглеждат тези снимки. Наистина има някаква зверска прилика. Ами, то е трибют на Бионсе. Честно казано, по-лесно ми беше... Ще ги видим ли? Да. От лаптопа, колеги, от лаптопа! По-лесно ми беше да и направя песните, отколкото да и докарам визията. Което всъщност... Да изпееш песните на Бионсе не е лесно. Пее ли ти се? Моля? Пее ли ти се в момента? В момента? Винаги? Какво ли искате? Гледаме да не те притесняваме. Искате ли нещо такова... Нещо на Бионсе сега, като си говорим на Бионсе искате? Ако ти сте Бионсе. Виж колко си Бионсе наистина. Абсолютно. Между другото и доста разголена. Аз се притеснявах, защото все пак, нали, трябва да си по-ва форма. Пък аз не съм от най-добрата форма. Абе, в тези по-лудите години, да. Какво искате? Каквото ти... А може ли да не е на Бионсе? Да, може каквото искаш. Какво да изпея? Нещо по-класическо. Hey, no sunshine when he's gone. It's only darkness every day. Hey, no sunshine when he's gone. And he's always going too long. Anytime he goes away. I wonder this time when he's gone. No, no, no. I wonder how long he's gonna stay. All right. Ain't no sunshine when it's gone, and it's always going too long. Anytime he goes away. Hey.
това е гледа професионално. Изкривяване човече. Правилния микрофон. Между другото, точно докато пееше си мислех, че все тая кой какво говори, при положение, че имаш такъв глас и че можеш ей така, както си седиме, да запееш и то такава песен. Благодаря. Че все тая. Говорихме си за това преди малко, че си се научила да не обръщаш внимание на жълтите вестници. Искам да те поздравя за това. Това е много трудно. Хората не го осъзнават, но когато някой стана известен и когато някой почне да си измисля някакви истории за него, той е нормален човек, чете ги тези истории и след това много трудно надскача собствените си чувства да не им обръща внимание. Поздравявам те. Благодаря. Аз предполагам, че е много трудно и за хората около тебе. Беше. И те ли си пуха, да. Преди години беше, нали, защото сега вече всичко... Пък и вече толкова не пишат за мен, в момента толкова, нали, как да кажа, актуална. Сега, примерно, в поп-фолка всички са много скандални, примерно за тях пишат повече. Но, да, знам, аз и наблягам на участията, да си изпея хубаво песните. Много е важно да забавляваш гостите. Значи, едно е да пееш добре, нали, да изглеждаш прилично добре. Същевременно, наистина не е хубаво да си прекалено скандален, защото да не се отива в крайности. Все пак ти трябва да забавляваш и мъже и жени. Много се радвам, че умея да забавлявам женската аудитория. Даже понякога жените са ми по-големи фенки, отколкото мъжете, защото ги карам да танцуват, да отпускам ги. Ако ги е срам, мога да ги накарам да танцуват, после цяла нощ да не спират, да се разчупат и така нататък. За мен това е много важно и това е важно и за управителите на заведението, защото така пък казват, тя върши работа, да я повикаме пак и така. Това е важно за работата. Предстои ти да заснемеш видеоклип, парчето Love Song, заедно с рапър Alexis. Можеш ли да ни зададеш малко тайни от кухнята, какво ще представлява този клип? Новина в крайна сметка. Да, ами, той Alexis е за мен един от най-добрите певци, може би не само в България. Наистина. Уникален талант и пък уникален човек, да не, пък и жена му е страхотна, въобще много се сприятелихме, сближихме, да му е живо и здраво детето ми, просто, защото има малко бебенце и той. Какво да кажа за него? Много е добър и се радвам, че направихме тая песен заедно. Тя е понеже любовна песен, той пее на английски. Истината е, че аз му дадох на него повече да пее в тая песен, нищо, че тя е, нали, мое производство. Казах, пей повече от мен, защото пееш супер яко и пей. Той даже и рапира и пее. Клипа ще си го представяме черно-бял, класически, така издържан. Може би само двамата ще се снимаме в него. Няма да има други хора, за да ни запомнят двамата. Кога? Кога? Ами, тук е август месец. А, ай, тия дни. Веднага ще кажа. Благодаря. Ще дойдеш при нас и да го покажеш. Да. Много благодаря. Беше ми много приятно. Бъдете все така позитивни и готини. Благодарим и ти. Колебаехме се дали ще имаме време за Деси, ама имаме. Трябва да покажа как се правят политически коктейли. Деси, към теб пак здравей. Привет отново, колеги, и на здраве. Аз вече имам блясък в очите, но пък това е тайната на истинския летен блясък в очите на хората. Сега обаче ще сменим малко темата, защото е време да научим и кои са най-актуалните летни политически коктейли. Какво ще продължим сега да правим? Нека започнем с кой? Първия коктейл, парламентара ваканция. Време за ваканция. Така. Ще го направим в стил Бора-Бора. Нещо по-екзотично. Предполагам, че парламента се почиват там. Нека да сложим малко сино карасол. Това са тройно дистилирани портокалови кори. Бял ром. За малко повече екзотика. Малко фреш лайм. Ликьор пъпеш. И сока анас. Добър коктейл, така им избрахте именно за тази парламентарна ваканция. Да, предполагам, че, нали, освен нас и те така се почиват, нали, с някакви по-екзотични коктейли. Пие се по всяко време на деня, може да се започне от рано. По всяко време, може с ставането да се започне. Само позитивни мисли буди този коктейл, нали? Да, особено след като го изпиете. Добре. Това
страхотно изглежда. Аз вече се страхувам, особено от тези, които вече така политически коктейли да ги пробвам. Че знам ли? Така изглежда красивият, летен, уникален коктейл. Парламент Бора-Бора или в нашия случай, в случая по-нашенски, по-български парламентарна ваканция. Идеална е. Идеална. Следващия, мога да предложим нещо по-така строго. Служебен кабинет. Да, ще го направим в чаша за шампанско. С надеждата, че ще ни донесе нещо добро. Така разбирам, шампанското. 12 часа на нова година, но... Празнува, да. Така, значи коктейл, който ни кара да празнуваме. Да, чаша от шампанско. Съвсем скоро да празнуваме. Пак много лед. Да, леда е фактор в горещите дни, които му кажа, че са дефицитни. И в горещото политическо обстановка. Да, и политическа обстановка. Славяме италиански ликьор Галиано. Добре изглежда, направо страхотно. Добавяме малко Бейлис, добре познатия ирландски ликьор. И завършваме с трипл сек, отново троен дистилиран портокалов ликьор. Аз предлагам да го декорираме с резен карамбол. И с тази звездна форма да очакваме нещо по... Добро. Звездни моменти, да. Звездни моменти. Супер, много свежо и лятно сме настроени днес и да направим още един коктейл. Така тук много красив ни стана вече целият бар с различни коктейли. Супер. И някакъв такъв, който още ще ни предложите, какъв ще бъде той? Предизборен вод. Предсрочен по-скоро. Предсрочен, да, точно. Добре, така, предсрочен вод. Ви... Да, това да си е вашия коктейл. Него ще го направим с водка. Водката кога се пие? Не е ли по-късничко? Се пие по-късно. Това е вече след като сме приключили с ваканцията и с кабинета. И сме свършили работа. Вече трябва да минем на по-твърди коктейли. Да, нещо по-твърдо. Ще добавим малко кафе ликьор. Това е за по-свеж бистерум. Ем водка, така да сме по-склонни, да сме по-спокойни, по-отпуснати, по-решителни, а кафето ще ни държи нервно будни. Примерно казвам. Да, малко мляко за също за избистрене. За избистрене. И с мляко се избистра с кафето. Капучино. Почти. С водка. Да, нещо като ирландско кафе, само че с водка. Малко Галиано. Малко Галиано и ще ни се получи предсрочния вод. Предсрочния вод е готов. Долу никой не гласува след този коктейл. Добре. Ако ги миксираме според вас тези три коктейла, какъв ли вкус ще се получи? Ами... В смисъл, може би... Ще ни замая доста главата. Със сигурно... Блясъка в очите. Да, със сигурност ще замая главата. Не, е хубаво да смесваме коктейлите, както добре разбрахте, независимо дали са политически или са с по-такива ексцентрични имена. Ето сега виждате и третия предсрочен вод, който в момента се излива пред вашите очи. Така изглеждат политическите коктейли. Със сигурност са много вкусни, но не смятам, че е редно да ги опитам. Вие лично, кой коктейл от всичките тези прекрасни, които ни показахте днес, най-много харесвате? Ми, аз обичам... Да ги редувам по принцип, според часовата разлика, може би на обед нещо по-екзотично. Вечерно време нещо по-така стронг, в смисъл с кафе ликьор, с мляко Бейлис. Сутрин едва ли трябва да започнем с коктейл, но примерно на морето така да се опънем на един шезлонг, с кой коктейл да се разпуснем? Еми, ние във Влас в Лакованите си почиваме предимно с Батида де Куба или с... предизборния вод вечерно време. Така че общо взето, според вкусовете на хората, всеки те
би допаднала някой. Това си един вид изкуство. Казахте, че си трябва рутина при правенето на коктейли. Трябва ли обаче да имаш конкретното образование, да знаеш как се прави? Да, по принцип има нужда от такова образование, понеже всеки един коктейл, всеки един ликьор си има определена тежест, миксен мъч система, начин на миксиране. Точно това, нали, превръща и барманството в един вид изкуство. Ако направите така един паралел между политическите коктейли и другите, които нямат такива имена, кои тежат повече на съзнание? В момента, според моите наблюдения, мисля, че в момента тези коктейли, които са извън политиката, тежат малко повече. В смисъл такъв не на сутринта, а по време на самата консумация. Доколко коктейла няма да ни навредят, а само ще имаме блясък в очите? Еми, с всяко едно нещо предполагаме. Така, когато се прекали, би ме тежало доста. Мисля, че и с политиката е така, може би и с коктейлите със сигурност е така. И с който и да е алкохол. За лятото най-хубаво е да си определим един ден за този, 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 всеки ден да ги редуваме или от началото на деня до вечерта да ги сменяме. По-скоро да не се прекалява с различните, смисъл, опитването на различни видове коктейли. Ако някой коктейл ви е любим, по-скоро се дръжте на него. Има ли коктейли, които са така тайни с рецептата, която си я пазите само за вас и не се споделя? Ами, да. В смисъл такъв, че няма коктейл, който да е нещо, да се прави по някаква стара бабена рецепта. Мисля, че вече и в интернет, в социалното общество, може човек да се запознае с приготвянето на коктейли, да си го приготвя дома. Но за да се получи нещо вкусно и красиво, по-добре се доверете на професионалисти. Уважаеми зрители, ето видяхте едни три изключителни коктейла. Започваме с парламентарната ваканция, виждате я, след нея с служебния кабинет, който е този господин оператор, този е служебния кабинет със звездата на него. И ви показахме как ви изглеждал и предсрочния вод. Това е от тук. Ние продължаваме да опитваме тези хубави вкусни коктейли. Аз просто този път ще кажа само на здраве. И да, блясъка в очите го има, но не прекалявайте с коктейлите. Наживо това беше от тук. Към вас, колеги, в студиото. На здраве! Деси, благодарим ти! We'll be right back.